Здравейте на всички! Добре дошли на канала. Само едно пояснение да направя, че материалите на канала ще бъдат безплатни. Ще се опитаме да направим едно портфолио, включващи различни компании, като плана на създаването на канала е дългосрочен, 2, 3, 4, 5 години с проследяване стойността на акциите. Те ще бъдат различни, ще бъде диверсифицирано портфолиото, но първо искам да ви кажа, че търговията с финансови инструменти е рискована и може да доведе до загуба на пари. Не взимайте заеми за да инвестирате, инвестирайте средства само, които може да загубите. Материалът във видеото не е финансов съвет, бъдете внимателни и винаги проверявайте информацията. Преди бях направил едно видео за компанията Nike, като смятам, че е доста голяма компания, която в момента е коригирала цената и да кажем, че аз ще купа акции от компанията. Ние ги закупихме даже вече, ще ви ги покажа, изгледайте видеото до края. Само да продължа с нея, това е пазарната капитализация. Основана е 1964 година, компания с история, главен изпълнителен директор Елиот Хил, който преди това е бил менеджер продажби. Човека познава компанията отвътре, което е обнадеждаващо. Следващия слайд, който ще ви покажа, е една таблица на акциите, притежавани от институциите. Вижда се, че на първите две места те притежават около 200 милиона акции на компанията, или това са някъде около 17% от нея. Това са институционалните играчи. Тук са хората, които управляват големи парични потоци. Те са инвестирали в Nike и аз мисля, че виждат светло бъдеще пред компанията. Искам само да ви кажа, че инвестициите, които правим тук в канала, са благодарение на този бизнес, който го правим от доста време. Ние си осигурихме порция здраве, пием си добавките за здраве. Искам само преди да коментирате или да изразете някакво мнение, искам само да се запитате къде се намирате и дали правилно оценявате реалността около вас, дали сте удовлетворени от вашето ежедневие. Защото е важно всеки човек да прецени за себе си. Какво иска да направи, имате ли план, и това да ви покаже някой, че някакъв признак искам да ви кажа, че е много важен. Това е дали обсъждате успели хора. Защото сега, като се замисва, ние преди да започнем вече да създаваме нещо или да си грижим за нещо, винаги си мислихме, че някой друг си не е свършил работа. Не виждахме вината в себе си, но това с времето се промени вече и от книгите, които прочетахме, от ситуациите, в които сме изпаднали. Сме разбрали, че първо трябва да видим себе си, първо трябва да научиш себе си, първо трябва да инвестираш в себе си и тогава евентуално да инвестираш в нещо си, трябва да го знаеш, материал трябва да прочетеш. Но се замислете дали правилно оценявате обстановката, дали сте удовлетворени, имате ли план и дали използвате някакъв бизнес модел. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, така ще ме амбицирате, ще имам мотивацията да правя още видеа, ще се опитвам да ги обяснявам по най-простия начин, да няма чуждици в езика, който говоря. Но това ще го покаже видеото. Сега искам да ви представя една компания, която от скоро време ми прави впечатление, че повечето големи фондове започнаха да я изкупуват. И това е една много голяма компания за проучване, добив, рафиниране и продажба на нефт, природен газ и химически продукти. Компанията обяви стратегически перспективи до 2030 година, като първото ще бъде увеличение на капиталовите разходи, което ще доведе и до ръст на печалбите.
И третото, много важно според мен, е инвестиране в нисковъглеродни технологии. Малко се знае за нисковъглеродните технологии. Аз само знам, например, че от въглеродния диоксид се добива водород. Може и да бъркам, надявам се, че не бъркам, така прочетах в интернет. Може би някой от вас знае повече. Другото нещо, което знам аз е, че в момента тази технология е доста скъпа. Но във времето си ExxonMobil е показала, че е устойчива компания, защото тя е свързана с добива и с рафиниране и продажба на нефт, но тя също продава и природен газ, тя също продава и химически продукти, тя също има и мрежа от бензиностанции, където преработения нефт отива във вид на гориво, на бензин, на дизел. Тя също прави и ракетно гориво. Или компанията е диверсифицирала своите източници на печалба и вече цените на международния пазар на нефта ни оказват такова голямо влияние. Искам да ви кажа, че страните от ОПЕК и големите компании, които добиват нефт, те следят, за да няма, следят, смисъл, забавят извличането на нефт или го усилват, увеличават извличането на нефт, за да поддържат що годи една цена, която не е много волативна и примерно няма големи разлики. Но пред компанията има и предизвикателства. Това е все пак цените на суровината, много зависи от нея. При малка цена на нефта пада и печалбата на компанията, защото се понижават брутния марж и нетния марж. Тя има натиск от регулаторите да спазва някакви екологични норми. Мисля, че по трета точка от предизвикателствата е добре поставена, защото вече използва тази технология. ExxonMobil, това е компанията от разделата или разделението на Standard Oil на Рокфелер. Тя има много богата история и от тогава се занимава с добив, рафинерия, обработка, химически продукти от нефта и е устойчива. Също е купувана и много от фондовете, да не се повтарям. Това е нашата инвестиция в НЕК, за която говорих преди. 8 закупени акции на цена 72,73. В момента акцията е 70,84 долара и нашата загуба е около 15 долара. Това е към 19 януари 2025 година. Толкова от мен. Ще има и други видеа. Надявам се да съм бил полезен. Бъдете здрави и инвестирайте в себе си.